Сдружението с нестопанска цел МИК Аврен Белослав е създадено на основата на местното партньорство на териториите на община Аврен и община Белослав с население общо 19 843 жители и обединява 37 представители на публичния, стопанския и нестопанския сектор. Сдружението се представлява от председателя на управителния съвет, като седалището му е в село Аврен. Община Аврен е избрана за водеща в местното партньорство, тъй като освен опит при изпълнението на проекти, финансирани по различни европейски структурни и инвестиционни фондове, разполага с административен капацитет, внедрени добри практики за финансово управление и контрол на публичните средства. Създаването на сдружението е шанс за региона да се подпомогне процеса по създаване на работни места и намаляване на обезлюдяването в малките селски райони, развитието на алтернативни икономически дейности и на иновативни подходи или производства, преодоляване на дисбаланса чрез подпомагане на субекти и реализирането на малки проекти. Фирма Болмак 2005 се занимава с изработка, доставка и монтаж на метални конструкции и метални изделия. Съответно, в производството на метални конструкции участват много хора и естествено много машини, които са необходими за производство. Едната от машините, които са необходими, това е машина за плазмено рязане на листов материал. Съответно, по програма МИК Аврен Белослав ние сме закупили такава машина. Купихме едната от машините, която с голяма комплектация, 3 на 12 маса, координатна маса за рязане, плюс най-големият токоизточник, който реже плазмено рязане до 50 мм листов материал. Това, освен че повишава производство, това и намалява енергийни разходи, които са много важни към днешна дата. В процеса на работа на кандидатстване за тази машина и съответно на изпълнение на този проект протече много бързо и много плавно, без допълнителни усложнения. В рамките на половин година ние сме кандидатствали и сме закупили машина, която е за европейски програми. Това е много бърз и много добър резултат и срок за изпълнение. Бихме участвали с удоволствие в другите европрограми. Фирма Инхон от 20 години се специализира в производство на стъклени флакони, стъклена арматура, технически стъкла, микросфери и целогодишен индустриален туризъм. Нашата задача е да съхраним граденото 127 години от белославските майстори стъклари и заедно с българската наука да създаваме нови нестандартни изделия, като използваме отпадъчно стъкло. За целта се възползвахме от местната инициативна група Аврен Белослав и по 2 програми участвахме с 2 проекта, които вече са реализирани и произвеждаме първата продукция. Първият проект беше основан основно за нашата конкурентоспособност, като реализирахме производството на арматура във вид на скара, като заместител на метала в строителство. Вторият проект беше изграждането на инсталация за производство на микросфери, които да използваме в производство на арматура, поточна линия за пръти от такава арматура с пълнеж от микросфери и електрическа пеш, която да работи само на слънчева енергия от вече изградената наша ВЕИ централа от 50 кВт и 180 кВт акумулираща система за съхранение на енергия. Като системата ни за производство на микросфери
е с висока добавена стойност. Фирма Дигитален архив ООД е учредена през 2019 година и в нея работят 11 специалиста в областта на компютърните технологии, дигиталния бизнес и рекламата. Дейността на фирмата е в посока дигитализация на информация от книги и хартиени носители, отпечатване на сканирани изображения и тяхната визуализация на широкомащабни платна и билбордове. Потребители на услугата дигитализация са библиотеки, музеи, общински администрации, културни институции, всички онези, които са отговорни за опазване и съхранение на културното и историческо наследство. Съответно, потребители на резултатите от дигитализацията, създадените дигитални копия са всички културни и образователни институции, театри, туристически организации, всички онези, които промотират културното и историческо наследство, туристическите и природни забележителности. Основните цели са свързани с запазване на исторически и културни артефакти, съдържащи се в книги и други широкомащабни хартиени носители, тяхното съхраняване в електронен вариант, предоставяне на възможност за електронната им визуализация и многократна употреба, както и тяхното представяне на широката общественост и публика, чрез отпечатването им на широкомащабни носители, които биха могли да се използват като декори при сценични изкуства. Дейността на фирмата е изцяло в подкрепа на тематична област – нови технологии в креативните и рекреативни индустрии, и нейното приложно поле са културните и творческите индустрии, които според дефиниция на Европейската комисия включва архивно дело и библиотекарство, културно наследство и дизайн, сценични и визуални изкуства, издателска дейност. Техниката, закупена по проекта, е специализиран скенер за книги, широкоформатен скенер, ролен UV принтер, плосък UV принтер, плотер, файлов сървър и компютри за обработка на изображения. Без помощта на оперативна програма «Новации и конкурентна способност на Европейския съюз» чрез МИК Аврен Белослав, нямаше да успеем да стартираме дейността толкова бързо. По програма на МИК Аврен Белослав фирма Елитрак закупи оборудване за лабораторията и за производствените процеси. За лабораторията беше закупен сух стерилизатор Детерн, който спомага за това да се провеждат контролирани изпитания при контролирана температура и времетраене, с което се не разполагахме в лабораторията. И това така значително улесни нашата работа. Също така беше закупена машина за стречоване на палети, което повиши ефикасността и на работата, също така отмени голямо количество ръчен труд, който беше свързан с натоварване на стави, кръст и така че това бяха едни много полезни придобивки за нас. Обща цел на проекта е подобряване качеството на живот на лица в неравностойно положение на територията на община Аврен, посредством разнообразни социални и здравни услуги. В дейностите по проекта са включени 63 лица, деца, включително с увреждания и родители, деца в риск, лица с увреждания и семействата им, възрастни в риск. Следните специалисти работят в мобилния екип на терен: 17 домашни помощника, психолог, социален консултант, логопед, трудотерапевт, педагог, медицинска сестра, медиатор, юрист, консултант маркетинг и мениджмънт, мотивационен консултант. 15 лица от целевите групи повишиха своята квалификация, завършвайки успешно професионално обучение по професия социален асистент, професия работник в озеленяването и обучение по ключова компетентност 4, дигитална компетентност, и им бе оказана подкрепа за намиране на работа. Аз съм болна с 2 инсулта и имам нужда от човек, който да ме гледа. Идва всеки ден и съм много доволна от нея, каквото кажа, върши, не се съпротивлява. Всичко върши. Без нея, ако я няма, дърва ми носи, ходи на магазина, всичко.
снабдяваме, а иначе получавам храна от кухнята. Не мога да готвя, нищо не мога. Вече старост. Работя по 2 проекта като логопед в община Аврен и в община Белослав от близо 15 месеца. Целта на проекта е да обхване деца и семейства от социално уязвими групи, съответно от община Аврен и от община Белослав. Логопедичните занятия в община Аврен се провеждат предимно на терен, както и в детска градина в село Дъбравино. В община Белослав също се провеждат предимно на терен и в обособен логопедичен кабинет. Децата с различни говорни проблеми в двете общини, общо недоразвитие на речта, което включва липса на звукове, заменки на звукове, ползването на лични местоимения, често бъркат словореда в изреченията, резултатите, подобряване на говорното развитие на децата, подобряване на речниковия им запас. Родителите също изключително съдействат за подобряване на говорното развитие, като за целта им се дават логопедични задачи, които децата да изпълняват в домашни условия. Включена съм в проекта в община Аврен с двете си деца и домашен помощник на баща ми, който има увреждания. По време на работа се включих в курса за асистент и втория курс за компютърна грамотност заедно с сина ми. Доволна съм от работата, доволна съм и от курсовете, защото исках да имам курсове, да имам квалификация. Доволна съм и ако има за напред още такива програми, бих се включила отново. Обща цел на проекта е подобряване качеството на живот на лица в неравностойно положение на територията на община Белослав, посредством разнообразни социални и здравни услуги. В дейностите по проекта са включени 56 лица, деца, включително с увреждания и родители, деца в риск, лица с увреждания и семействата им. Следните специалисти работят в мобилния екип на терен: 15 домашни помощника, психолог, социален консултант, логопед, трудотерапевт, педагог, медицинска сестра, рехабилитатор, кинезитерапевт, юрист, консултант маркетинг и мениджмънт, мотивационен консултант. 15 лица от целевите групи повишиха своята квалификация, завършвайки успешно професионално обучение по професия социален асистент, професия работник в озеленяването и обучение по ключова компетентност 4 дигитална компетентност. И им бе оказана подкрепа за намиране на работа. По програмата съм от средата на миналата година. Много съм доволна, защото сина ми беше включен при психолог, имаше лична сестра, логопед, терапевт. Въобще беше всичко много добре. Нещо, което не мога да си позволя като самотна майка, защото съм вдовица. И най-вече голяма помощ за сина ми. И в училище, и като изобщо. Плюс това, по време на програмата изкарахме и 2 опреснителни курса за подобрение на квалификацията. Първия беше за цветарство и озеленяване, а втория за компютърна грамотност, което пък много ми помогна за онлайн обучението му, защото сега сме онлайн обучение. Проектът приключва тази година, декември месец, а от година ще бъде назначена като асистент личен на сина си, което е още по-добре, на постоянен договор. Децата, които идват тук в кабинета, попадат в различен възрастов диапазон. Целевата група, която е в проекта, включва различни деца с различни възможности, различни потребности. Част от тях са ученици в начален етап на образованието, други в прогимназиален, има и деца от детска градина. Те всички имат различни нужди. Примерно, част от децата в начален етап се подпомагат в
обучението си, имат обучителни трудности, но с помощта на допълнителната работа успяват да наваксат и да участват адекватно в учебния процес в училище. Други от тях ги подпомагаме с различни умения, за да участват адекватно в общността. Обща цел на проекта е подобряване на достъпа до заетост и качеството на работна сила за устойчиво интегриране на пазара на труда и социално включване чрез трудова заетост. В дейностите по проекта до момента са включени 20 безработни или неактивни лица. По проекта е въведена иновативна практика, създадена е уеб-платформа за организиране на трудова борса, където се прави връзка между работодатели и хора, търсещи работа, и посредством която се допринася за активиране на неактивни лица. Проведена е първата публична консултация от общо 3, като целта бе да се подпомогне наемането на работна сила чрез улесняване достъпа до информация за свободни работни места и осигуряване на възможност за пряк контакт с работодателите. В събитието взеха участие 36 лица от региона, търсещи работа, представители на дирекция Бюро по труда Варна, работодатели от региона. Психолог и кариерен консултант осигуриха професионално информиране и консултиране. Осъществено е професионално информиране и консултиране на лица от целевата група в съответствие с техния личностен профил и индивидуални характеристики при избора им на професия и подходящо обучение. Проведено е мотивационно обучение за придобиване на активно поведение на пазара на труда и повишаване на професионалната квалификация с оглед успешната реализация на пазара на труда. Провежда се обучение за придобиване на професионална квалификация на 15 лица от целевата група по професия охранител, които в последствие ще бъдат наети на работа за период от 6 месеца. Основната цел на проекта е развитието на спортната дейност в община Белослав чрез изграждане на модерна спортна база, отговаряща на европейските стандарти. Проектът е разделен на две зони – комбинирано игрище за волейбол и баскетбол, стрит фитнес площадка. Капацитетът на откритото съоръжение за спортни дейности е 100 посетители. Авренската поляна е една от най-живописните дестинации в областта. Широка и слънчева поляна, която свършва в отвесни побити камъни, свидетели на хилядолетната история на местността. Край поляната тече студена и бистра вода в чешма с много корита. В тази местност растат много лековити билки, а също и интересен вид жълто цъфтящи диви кактуси, които привличат туристи. Основната цел на проекта е да се популяризира местното природно, културно и историческо наследство на територията на местна инициативна група Аврен Белослав, чрез създаване на благоприятни условия за отдих на жителите на двете общини, което ще доразвие туристическия потенциал на местността Авренска поляна. Предвидените дейности са ремонт на съществуваща сцена и изграждане на амфитеатър, рехабилитиране на съществуващ паркинг и засаждане на широколистни дървета, монтиране на съоръжения и уреди в обособената туристическа зона, подобряване на достъпността до туристическата зона и методите за информация за хора в неравностойно положение чрез специализирано техническо оборудване, киоск-терминал с цел предоставяне на информация за природно, културно наследство, културни събития и други. Поставяне на контейнери за разделно събиране на отпадъци, монтиране на соларни лампи. По този начин ще се осъществи цялостна промяна в облика на местността Авренска поляна, за да се превърне в привлекателно място за инвеститори и туристи, което ще доведе до допълнително социално и икономическо развитие на територията на местна инициативна група Аврен Белослав. Територията на местна инициативна група Аврен Белослав обхваща екологично чист район с излаз на море, представляващ добра основа за развитието на основните икономически дейности, разнообразни форми на туризъм, хотелиерство и ресторантьорство, селско стопанство. Комплексното въздействие на климата и природните дадености, уникалната флора и фауна на територията имат съществено влияние върху развитието на туризма и селското стопанство.
Историческите обекти и природни забележителности на територията на местна инициативна група Аврен Белослав с голям туристически потенциал и биха могли да бъдат включени в проекти по мерки на стратегията за водено от общностите местно развитие, финансиращи реставрация, консервиране, изграждане на туристически маршрути. Така ще се създаде интерес и ще се популяризира местното културно, историческо и природно богатство, поднесено на посетителите по възможно най-атрактивния, но не натрапчив начин. Ще се постигне разнообразяване и подобряване на туристическата инфраструктура, атракциите и съоръженията за посетители в района. И ще се подпомогне развитието на интегриран селски туризъм. По този начин ще се стимулира развитието на малкия местен бизнес, местни ресторанчета и гостилници, семейни хотели, пазар за производители на сувенири, както и клиенти за местните екскурзоводи, което ще способства за постигане на стратегическата цел – устойчиво развитие на местната икономика, основано на собствения потенциал и териториална идентичност, насърчаване на иновационната активност, стимулиране на растеж и заетост за по-добро качество на живот. Крепост Петричкале. Крепост Петричкале е била важна крепост в отбранителната система на средновековната българска държава. Крепостта датира от 5 век, намира се на 4 км северно от село Аврен. Мястото е привлекателно за туризъм, като наблизо има построена туристическа хижа. Скалите около крепостта предлагат отлични условия за алпинизъм. Скален манастир Благовещение. В южното подножие на средновековната крепост Кишешлик се намира скалният манастир Благовещение. Той е изсечен в скалите и съществува вероятно в периода 12-14 век. През 2014 година по проект Подобряване на туристическата инфраструктура и съоръженията в община Аврен по мярка 313 Насърчаване на туристическите дейности от Програма за развитие на селските райони 2007-2013 година са извършени строително-ремонтни дейности за изграждане на инфраструктура за достъп на посетителите до скалния манастир. Историческа и културна атракция на общината, изграждане на алеи за достъп до обекта, изграждане на подпорна стена, междинна площадка, стълба, заслон за 20 лица. Музеен комплекс Свети Константин и Елена, село Царевци. Етнографският музеен комплекс Свети Константин и Елена, състоящ се от църква, датираща от 1825 година и килийно училище с килимарска работилница, дава възможност на туристите да наблюдават трудовия процес по изработването на тъканите. Резерват Камчия. Резерватът Камчия е разположен по двата бряга на реката до устието на Черно море. Създаден е през 1951 година с цел запазване на редките и характерни животински видове и стабилизиране екосистемата на заливната гора. В началото на 80-те години резерватът е включен в списъка на биосферните резервати на ЮНЕСКО. В резервата е забранена всякаква човешка дейност, която би променила естествения му облик. Музей Подводница Слава. Подводница Слава е последният запазен образец на подводен кораб, служил в българския военен флот, което определя неговата уникалност. Тя е зачислена към българския военноморски флот на България в края на 1985 година, като повече от 15 години екипажите провеждат интензивна бойна подготовка. Участвала е също в международни аварийно-спасителни учения.